Когато гледаме един филм, често си мислим за актьорите, за камерите, за ефектите. Но има един незаменим елемент, без който историята не би могла да оживее. Мястото, където тя се случва. Организирането и откриването на локации за снимане е цял отделен свят зад кулисите, в който прецизност, въображение и логистика вървят ръка за ръка. Всичко започва от сценария. Локационният екип го разглежда внимателно, страница по страница, за да определи какъв тип места са необходими. От уютен апартамент до шумен булевард, от изоставен завод до величествен природен пейзаж. За всяка сцена трябва не просто място, а локация, която носи настроение и визуално разказва част от историята. След това започва истинското търсене. Локационният менеджер и неговият екип посещават десетки, понякога стотици потенциални места. Те оценяват всичко – наличието на естествена светлина, шума от околната среда, възможността за паркиране на техника, достъпност за екипа, безопасност, а дори и как ще изглежда фонът в различни часове на деня. Често едно място е идеално визуално, но логистично невъзможно и се налага търсенето да продължи. Когато се избере подходяща локация, започва следващата фаза – организационната. Екипът води преговори с собственици и институции. Изваждат се разрешителни за снимане, координира се с службите за ред и транспорт. Понякога се налага временно затваряне на улица или преместване на трафика. Всичко трябва да бъде подготвено така, че снимачният ден да протече гладко и без изненади. Преди самите снимки се прави детайлен оглед. Тук режисьорът, операторът и сценографът уточняват какви промени трябва да се направят. Дали ще се добавят елементи от декора, как ще се движи камерата, откъде ще влиза светлината. Екипът планира всеки кадър, за да използва пространството максимално ефективно. А когато дойде денят на снимките, избраната локация се превръща в жив организъм. Техника, осветление, актьори, асистенти, звук, десетки хора, които работят в синхрон. Мястото оживява, променя се, става част от историята. И така, една обикновена улица или стара сграда се превръща в незабравим филмов свят. Това е магията на локациите. Те не са просто фон. Те са тиха, но важна част от разказа, която прави една история истинска.